И така това ден продължава. Професор Димитър Недялков е тук при мен. Здравейте, професор. Радвам се, че сте тук от Военната академия да уточня все пак. Ка човек академия, с да. експертиза, с бих казал, натрупани данни, с които боравите, анализирайки една или друга ситуация. Може да се каже, да. Ще говорим за случващото се в Украина. Вперили сме в поглед там, защото да, Украина си възвръща ключови позиции. Можем ли обаче това да го определим като някаква нова фаза на войната? Да очакваме ли изненада от Русия, която привидно отстъпва? Обаче, възможно ли това да бъде едно прегрупиране? Има го и, и едното и другото. Това е прегрупиране, но това, че украинската армия проведе успешна настъпателна операция, за взе важни територии е, е много съществено. Значи, и от военна гледна точка много военни трябва да се учат от начина по който се проведоха бойните действия в рамките на информационното превъзходство, мобилните тактически групи, начина по който се провеждаше огневата поддръжка на, на тези групи. Така че на базата точно на иновациите, разбира се, имаше и превес на силите от страна на украинската армия успеха е обясним. Сега, ако трябва да говорим за някакъв коренен прелом във войната, то е твърде рано. Още в началото на бойните действия беше ясно, че всъщност основната битка е в района на Донбас. И това са периферни оперативни действия, които може би ще продължат, за да се стигне до Същината <към> на, на, на това противоборство. Как според вас ще продължи хода на войната от, а, от тук нататък? Близките месеци. Съед, трудно е да се гледай, защото а, това прегрупиране на силите на Руската армия основно върви в посока на съсредоточаване точно на, в периметъра, за който споменах, в а, централната част <към> на фронта. Зависи от усиленията, които ще подходят, защото ще има руски отговор за това нещо. Очаквам обаче да продължи използването на военната инициатива от страна на украинците и опитите им да продължат настъпателните действия. Моите очаквания са в района на Херсон да се, да се продължи това нещо като усилие. А, чета сега, че Украина е започнала контраофанзива и в Луганска област. А, там ще могат ли да си възвърнат позициите? Луганск и Донецк. Излизат такива информации. Въпросът е доколко би било напълно успешно Ми, едно такова начинание. Те ще продължат, както казах, с усилията. Луганска област може би е прицел всъщност за разузнавания с бой, така наречените. Но ще видим, ако постигнат успех, те ще усилят, разбира се, тези части. То така и стана в тая операция, за която говорим, и ще, ще усилят а, съответните съединения по начина, по който го направиха, за да продължат успеха. Но вече трябва да се знае, че съотношението на силите не е така драстично в тяхна полза. Украина си възвърна 6000 квадратни километра, поправете ме ако греша. Повече са. Някои ги казват 8, други казват 9000 квадратни километра важни а, населени пунктове от стратегическа гледна точка, особено изюм, но mm -hmm. така, старанието ще е инициативата да е в тях. Въпросът ми е следния, а, как успя Украина да си възвърне ключовите позиции заради съвременното оръжие, което получава от Запада или, не знам, някаква мобилизация? Мобилизацията върви. Всъщност там е един от основните проблеми за двете Мобилизация страни. Мобилизация го използвах чисто в емоционалния смисъл на той, думата. Конкретно, да. да. Мобилизация има, разбира се, и в двете страни. Всъщност в тази война пролича важността на човешкия фактор. И може би когато говорим... На лидера или? А, не само на лидера. Той и на лидера, М -м -м. но и това, което е вътре в самата войска. Младши командири, Подготовка на, на боен състав, а, на специални сили и това се оказа изключително важно. Защото всеки технологии могат да влязат в една войска, когато няма подготвен състав. Това, си е... Да. това е скрап. Прав сте да. така. Е. Не се бях замислил за това. Тоест можем да заключим, че имат добре подготвени хора. Успели е. са да подготвят включително и на практика с новите вооръжения, които са получили. Което е казус. Между другото това е казус и за българската армия. И когато говорим за тия събития, тук сега тече и предизборна кампания, много малко хора в България говорят за качеството на системата за сигурност в България. И това е голям проблем за нас. Начина по който българската войска предстои да се трансформира в перспектива в близките години. Защото не трябва да им някакви надежди, че тая война ще свърши бързо. И ще бъде само далеч от нас. Нека да си припомним, че и Първата и Втората световна война са почнали по сходен начин. И очакванията на много военни експерти са, че това на практика е, е начало на Трети световен конфликт. Сега на територията на Украина се бият представители на над 100 нации и народи по света. И това е един номерен модел на, на една световна война. И тя има решителни е, цели по отношение към бъдещето на света. Така че България трябва също да помисли за е, сигурността на, на, на държавата, териториалната ни цялост, суверенитета ни. Един искрен въпрос. Не се ли вбесявате обаче, като слушате нашите политици? Е. По отношение на това, което казвате сега. България също трябва да се замисли. България също трябва да предприеме някакви конкретни мерки. Да, членове сме на НАТО, имаме сигурност от тази гледна точка. Мисля, според някои политици трябва да напуснем НАТО, трябва да напуснем Европейския съюз, трябва да погледнем към Русия. Това е, е, е вижте, е, е, искрения не отговор... Да ви, не искам да ви вкарвам в е, политизиране не, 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 на разговор, не, не, Моля ви се, а... аз съм избирател, разбира се. Това е, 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 е степента на неграмотност в тази област, в това, което влиза в парламент. Аз директно го казвам, че е много, много голяма. И нищо не правенето, всъщност това, че сме в НАТО, а, това не е някакво перде, което да ни пази от слънцето. Ние нищо не правим по отношение на, на, собствената си армия. Ние не спазваме клаузите на това, което сме подписвали, защото България, освен, че е член на НАТО, тя има задължение, всъщност, по отношение включително на собствената си територия. И тези години, които ги напорпиляхме, а ние близо 20 години сме в НАТО, Виждаме съседни държави, които също са натовски, но там системата за сигурност се трансформира по адекватен начин. Докато при нас това някакси не се случва. И пак казвам, основният проблем е човешкият фактор. Вие го казахте лидерски и самите политици, защото решенията обикновено са политически. И разбира се на това, което се случва и в самата войска по отношение на изпълнителски и команден състав. Това е голяма тема, за която никой от политиците не говори. Сега. Защо? Не разбира или е взривоопасна, за да не а, удобие от електората си? Т.е. да разочарова хората, които са по-скоро настроени към едната или другата страна. Какво по-важно във времето, в което живеем, да кажеш на хората как ще осигуриш сигурността им? Има ли нещо по-важно? От това да кажеш как войната няма да дойде или ако дойде, ние ще бъдем защитени. Това е важна тема. А за нея не се говори. Те как не ви се струва, за това? тезата, а, няма да влизам и да цитирам кой ми го е казал това, но беше в ефир, тезата за това, че да се молим да не виждаме истинската война и че това, което тече в момента в Украина, да, то е по-скоро специална операция, според прочита на Русия, защото, видите ли, те били готови на преговори. И щом са оставили тази вратичка отворена, значи това е Специална операция, военна не е война, защото няма обявена война. Това е все това елементарно мислене, за което говоря. Значи, тая работа с Молебени не става. И то е казано, има една желязна приказка в това отношение. Ако искаме мир, трябва да се готвим за война. Съвременните бойци, ако щете, да не говорим за командния състав, това са хора, които се създават в рамките на 10 години. Наши ни дадат, ще ни продадат оръжие. Но в крайна сметка, за да сме готови, ние трябва да си подготвиме състава. Населението, младите хора не знаят как да се пазат дори от критични ситуации, които се създават в държавата. Виждаме едно наводнение какво направи и как не може да излезем от него. Да не говорим за по-тежка ситуация. Трябва да се възвърне казармата, дори и да предположим не в онзи, не в онзи рамка, която ние помним от нашите родители? Вижте, трябва да готвим а, хората за а, екстремни ситуации. Обществото трябва да е подготвено по някакъв начин. И това нещо трябва да, да започне от определена възраст. Сега дали, разбира се, това е, е много авангарно да кажем нали, в кавички да, връщането на казармата, но да. примерно младите хора, 10, 11, 12 клас, трябва да преминават някаква подготовка. Така че да защитават себе си, нали, семействата си, пък и останалата част от населението, защото вече израсна едно поколение абсолютно неподготвено за крайни ситуации, когато е войната. Професоре, благодаря ви, че бяхте тук. За съжаление, времето ни изтече. Аз мога да продължа да ви случам с часове. Завиждам на, <discussed> на студентите, както да се казва. Да. А, но ще ви поканим отново и се надявам следващия път, когато ни гостувате, да имаме по-добри новини от Украина. И питайте политиците за това, за което говорихме. Ще ги попитам. Защото това е важно. Кой ще избираме в крайна сметка. Безспорно е така. След малко продължаваме а, тази тема. С това кого ще изберем? А, и какви са проблемите, само, че този път в а, сектор култура останете с нас и след кратката рекламна пауза, при мен ще бъде Ивайло Захариев и Влади Варгала, така че така очаква се интересен разговор.